да кажа, винаги да бъдете такива готини, усмихнати, позитивни и най-вече добри хора. Знаете, много ви обичаме, гордеем се с вас, защото вие сте нашето бъдеще. Много любов за вас! Приятели, хора, на един много специален празник. Много доброта, много емоции, много щастие. Пожелаваме на вас и вашето семейство една много хубава 2026 нова година, изпълнена с много обич и подкрепа. Искам сега да отнема един момент обаче, да благодарим на всичките родители, които присъстват днес, на всичките каки, батковци, майки, бащи, баби, дядовци. Искам сега всеки един от вас да се обърне и да погледне своя родител или настойник и да ударим едни бурни аплодисменти за тях. Аплодисменти за всички родители! Аплодисменти за родителите! Много ви благодарим за търпението и търпението, което предстои да проявите. Обаче всички родители много добре знаят къде са дошли. Затова аз искам още един път да ги накараме да си запушат ушите. Така че на 3 викаме с цяло гърло! Едно, 2, 3! А сега, готови ли сте да се снимаме? Почваме! Поздрави за COVID!